Добър вечер! Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Бежанската вълна към Европа настихва. Анализатори казват, че ситуацията в Сирия е по-лоша от всякога. Утре се очаква председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер да обяви пред Европарламента коя държава колко бежанци трябва да приеме. Около 160 000 души трябва да намерят нов дом в една от 28-те страни членки. В студиото на референдум тази вечер са представители на всички политически сили в парламента, за да чуем техните позиции и идеи за справяне с ситуацията. Тази вечер Alpha Research тества общественото мнение по темата с въпроса трябва ли България да участва по-активно в формирането на обща европейска позиция за бежанците. След минути ще видите и още данни на въпроси, свързани с темата на дискусията ни. Очакваме и вашите мнения и въпроси на страницата ни във Facebook и в Twitter. Да ви представя участниците в дискусията тази вечер. Добър вечер на Валентин Радев, депутат от ГЕРБ. Здравейте! Красимир Янков, депутат от БСП Лява България. Добър вечер! Борис Станимиров, Реформаторски блок. Здравейте! Янко Янков, депутат от ДПС. Добър вечер! Красимир Каракачанов, заместник-председател на парламента, лидер на ВМРО, депутат от Патриотичния фронт. Здравейте! Магдалена Ташева, депутат от партия Атака. Здравейте! Светослав Белемезов, народен представител от АБВ. Здравейте! Румен Йончев, народен представител от групата на БДЦ. Добър вечер и на вас! Да не губим време и да започваме разговора. Да помоля всички от вас в началото с някакви встъпителни реплики, но все пак директно на темата. Очаква се наистина утре да чуем какво ще е квотното разпределение, което ще обяви Европейската комисия. Господин Радев, ясни ли са критериите, по които са разпределени тези квоти? Преди месеци България трябваше да приема около 750, ако не се лъжа, души, а сега вече се говори за близо 2000. Можем ли да поемем такава квота? Можем да поемем такава квота. Дали са ясни критериите? Okay, да, те вече изтече такава информация, въпреки че утре ще вземе решението точно за какви бройки става дума и може би тогава официално ще се оповести и тази формула, както я наричат ключ, 40-40-10-10%. Според нас е справедливо. Може би към тази формула е трябвало в по-явна степен да бъде отчетен и брутния вътрешен продукт, примерно на държава, но не може всички показатели да бъдат включени, така че ние сме приветстваме тази формула, приветстваме това разпределение и се надяваме, че успеем да се справим с това, което ни се възложи да приемем като бройка в България. Господин Янков, надяваме се или ще успеем? Как мислите? Аз мисля, че трябва да се вземе под внимание, че България е външна граница на Европейския съюз и под внимание трябва да и благосъстоянието на отделните страни. Смятам, че правителството на Република България трябва да отстоява позицията при такова разпределение, да няма натоварване на публичния ресурс и бюджета на страната. Тоест, по-скоро смятам, че в това разпределение на квотите нашата страна не трябва да бъде участник с повече от възможностите, които има и по-скоро да нямаме ангажимент към допълнително настаняване на бежанци, защото като външна граница, реално при прогноза, при анализ, който може да бъде направен в рамките на следващите дни или седмици, ние може да се окажем под този миграционен натиск, който да се окаже, че има свръх представителност на бежанци в самата страна. Т.е. повече бежанци в нашата страна, отколкото при едно квотно разпределение на централно ниво. Господин Станимиров, въпрос на наш зрител. Готов ли сте да отделите половин заплата всеки месец за издръжката на бежанец? В България все още има такива въпроси. Как кризата отговаряте? Е такава, че едва ли ще опре до моята заплата. България има административния капацитет. Убеден съм, че и българското общество има готовност и нагласа да приеме бежанци в тези рамки, за които се говори все още неофициално, като се спрягат квотите. По-важно е ние да обвържем това приемане с по-цялостно европейско решение на кризата, защото няма как, каквито и квоти да решим, няма как всички хора от Близкия изток да дойдат в Европа.
трябва да се намери решение, при което региона, размирния регион да бъде умиротворен и тези хора рано или късно да се върнат по родните си места. И това решение е доста закъсняло и аз лично очаквам да чуя него утре от съвета. Колкото до квотите, с тях ще се справим, нямам никакво съмнение. Господин Янков, управляема ли е според вас ситуацията в момента? Сами виждаме, че в много части на континента тя е неуправляема или поне трудно управляема. Европа се оказа неподготвена за това, което се случва. Що се отнася до България, аз смятам, че ние задължително трябва да намерим формулата, за която казахте в самото начало. Според нас сега е момента да се докажем пред българските граждани като политици, защото въпросът е стратегически важен за бъдещето на българската държава и за всички български граждани. И според мен и според нас като политическа сила тук трябва да загърбим тясно политическите интереси, да не гледаме това кой е по-виновен за създадените проблеми, а да намерим онази формула, която ще ги реши по най-бързия начин и за доброто на българските граждани, и за името на българската държава пред Европа. Трябва да сме наясно, че това, което се говори за квоти, е доста относително на този етап, защото то е свързано с възможности на европейския континент да се управляват бежанските потоци, но те в момента са толкова агресивни, спонтанни и особено с наближаващия зимен период ще стават доста по-мащабни. Така че до голяма степен Европа и в частност България трябва да бъде подготвена за ситуации, които значително се различават от квотите. Господин Каракачанов, мислите ли, че да кажем утре, когато се постави този въпрос в Европарламента или надявам се този въпрос да се постави и в нашия парламент, има ли място да се говори за национален интерес, когато става въпрос за принципа на солидарност или не? Как очаквате да се вземе решението? Партийно от големите партии в Европа или всеки да се държи, как да кажа, като представител на държавата си? Не съм го измислил аз. Измислили са го британците. Те казват, няма вечни приятели, има вечни интереси. Всичко друго е лицемерие. И аз смятам, че европейските бюрократи са в паника в момента. Защото ние в момента това, което прави цялата европейска преса, да замазва проблема, да не говори за солидарност, човеколюбие, е едно, как да кажа, едно лицемерие. Ние се занимаваме с следствието на проблема, а не с причините на проблема. Защо тези имигранти идват? Точно заради грешната политика и на Европа, и на Съединените щати. Разбиването на всичките тези европейски бюрократи, които сега се чудят какво да правят, ръкопляскаха, когато се случваха така наречените арабски пролети, което какво беше? Докарване на власт и пробутване като опозиция на хора ислямски фундаменталисти, които разсипаха съществуващите режими, но стабилни режими, бариери срещу тези имигрантски вълни. Това сега е едно. Какво второ, може да се направи? Аз ще ви кажа, нали ще си говорим цяла вечер, ще ви кажа какво трябва да се направи. Но като начало ще ви кажа. Първо, не трябва да се обслужва следствието, а трябва да се обслужва къде е проблема. Проблема е за това, че Запада продължава да играе двулична роля. Не може от една страна да говориш за солидарност, състрадание, когато от друга страна политически, дипломатически и военно се подкрепят терористични групировки в Близки изток, които създават тези проблеми. Това е едно. Второ, айде стига сме говорили за беженци. Огромна част от тези хора не са беженци. Те просто виждат, че в Европа има един по-добър живот, че има едни евронаивници в Брюксел, които са готови да им дават милиарди и те тръгват на тълпи. Аз виждам млади хора, които вместо да се бият за своята страна в Либия, предпочитат да избягат, да умрат в океана от катастрофа, но да дойдат в Европа и да ползват готовите социални фондове. Извинявайте, беженеца е човека, който бяга от военен конфликт. Не този, който иска да дойде в Европа за по-добрата социална помощ и за това някой да работи вместо него и да му плаща. Нека да бъдем откровени. Може да звучи цинично, но ние ако не си отговориме директно на въпроса за какво става дума, ще има си говориме празни приказки, ще има да плащаме ни огромни пари, а конкретно България ще бъде най-потърпевшата като най-бедната държава в Европейския съюз.
Вероятно става въпрос за различен тип хора, които минават през тези граници, госпожо Ташева. Въпросът обаче е защо ние сега виждаме такъв силен поток, например Гърция и Македония, а това, което беше в България преди година и половина, в момента го няма? Първо трябва да кажа, че бежанци в Европа няма. Има съвсем съзнателно финансирани и организирани мигрантски потоци. Това са мигранти. Употребата на понятието беженец е грешна и който го употребява всъщност, освен че постъпва непрофесионално, защото закона казва кой е беженец и кой не, той обвързва страната си, правителството си, народа си да издържа тази огромна ислямска маса, която просто осъществява в момента поредната хиджра на исляма в Европа. Бежанец, тук трябва да се съглася, е този, който бяга с една риза на гърба и пристига в страната домакин директно от държавата или територията, където неговия живот и здраве са били застрашени. Тъй като 99% от потоците и ордите, които вие споменахте, минават през Гърция, Македония, Сърбия, Унгария и така нататък, идват от Турция, техният живот и здраве са били спасени в мига, в който те са стъпили на турска територия. Искам да припомня, че Турция официално е призната за демократична и спокойна страна, дотам демократична и спокойна, че беше призната и за кандидат член на Европейския съюз. Какво трябва да направи България? Тук слушам да се споменават Дъблин 1, Дъблин 2, Дъблин 3 и дъблините обикновено се биват така обвити в една много мътна екзегеза. Аз нося тук регламент на ЕС номер 604 от 2013 година на Европейския парламент и на съвета от 26 юни за установяване на критерии и механизми за определяне на държавата членка, компетентна за разглеждане на молби за международна закрила и така нататък. Компетентната държава членка е държавата, в която имала неблагоразумието да ги регистрира на своя територия. В целия регламент той ревизира трите дъблини. Господин Белемезов и в целия регламент никъде, никъде няма и дума, и намек за никакви квоти. Квотите са абсолютно незаконна мярка. Пореден жест на волонтаризъм на брюкселската бюрокрация. Добре. Никъде в този регламент няма сега искам и помен за Белемезов това, и господин Йончев, че държавата, да компетентната държава, трябва да им осигурява някакъв стандарт. Здравни осигуровки, работа, жилище, няма такова нещо. Господин да, Белемезов, казано е, че имат право Йончев да работят, ако си намери работа. Трябва ли всъщност да се преразгледат правилата, по които в момента се дава статут на бежанец, въобще дава се право на убежище в Европа? Преди да ви отговоря на този въпрос, искам да кажа, че Европа дава ясен знак, обсъждайки и въвеждането на квотен принцип, с това, че наистина трябва да бъде формирано единно мнение, единно поведение, единна стратегия в решаването на този конфликт. И всъщност в обсъждането на въпросния квотен принцип ще бъдат ключово важни два фактора. Един от които са самите критерии, по които се формират общия брой бежанци, които всяка една от държавите ще трябва да закриля. И всъщност другия принцип е самите параметри, т.е. в какъв обем всяка една държава ще бъде способна съобразно своите възможности да реагира пред тази криза. Това искам да подчертава още веднъж, че един много ясен признак и показател за това, че намирането на решението трябва да мине през Обединена Европа. Както имаше пълно обединение по отношение, както спомена господин Каракачанов, на Арабската пролет, така и в този етап, в този момент ние трябва да бъдем максимално обединени. Дали трябва да бъдат променени самите принципи и показатели, чрез които се предостава статут на беженец или хуманитарен статут, всъщност моето мнение е, че по-скоро да. Поради причината, че трябва да се оптимизират сроковете, в които се изпълняват тези процедури. И когато процедурите са прекалено кратко, е много по-трудно да бъде направен достоверен анализ за даденото лице или за група от хора. И в тази връзка моят отговор е да. Вижте, страхувам се, че продължаваме да говорим за Европа в трето лице, като някаква далечна дистанция, като че ли тия европейски бюрократи не са и нашите бюрократи. Нали? Ние сме ги изпратили също там. И в тази връзка на второ място трябва да кажа, че сегашната криза е тотален провал, демонстрация на тоталния провал на политиката на управление на кризи на Съюза от последните няколко години.
Защото ако имаше такава обща политика, ако имаше такава готовност, и кризата нямаше да бъде толкова тежка. Тотален провал и демонстрация на това, че не може да имаш общи граници, без да имаш обща политика за отбрана и сигурност. Проблема трябва да бъде решен при източника, а не тук, не в Европейския съюз. И ако беше решаван при източника, Европейския съюз като единна сила трябваше да има свой войски, трябваше да управлява процесите там, където те възникват. Защо няма бежански поток към Русия, към Саудитска Арабия, към Съединените американски щати? Защото те управляват процесите при източника. Европейския съюз стои в Брюксел и чака да дойдат и тогава да ги разпределяме. Да, квотата сега може да е 2000 броя, но вярвайте ми, в рамките на 2-3 години квотата ще стане 40 000. Какво правим тогава? След това, ако продължи процеса още, ще стане 80 000. Реплика за този процес трябва да бъде управляван при източник. Попитахте за Дъблин. Аз съм съгласен, че налице е провал на европейските институции в голяма степен и много закъснели действия. Но тук трябва ясно да кажем, че България не е част от този провал. Защото ние бяхме сред първите държави в Евросъюза, които публично казахме, че Дъблинското споразумение не работи, че трябва да има солидарни общи решения на целия Европейски съюз и че не може страните, които са външна граница, да поемат целия мигрантски удар. Тогава общо взето не ни послушаха. Утре ще се събере целия Европейски съюз, за да чуе и да взима решение по това, което България предложи преди, мисля, около 2 години. Така че смятам, че ние успяваме в голяма степен да управляваме активно процеса, каквото зависи от нас. Имате ли останалите впечатление, че ние сме активни в позицията си за това какво трябва да се прави, така че да се взимат действащи решения? Имаме даже, да допълня, днес имаме типичен пример, наш евродепутат от ГЕРБ, господин Ковачев, направи изказване точно в тази връзка и той, предполагам, всички се съгласят и така, колегите го казаха. Той посочва точно това. Европа трябва да вземе решение и решението не е това, което се предлага в момента, а трябва да се отиде там, където се е създал проблема. Колегът Йончев го каза. И това е казано от нашия евродепутат. Доста просторна реч в парламента. Надяваме се, че утре също ще бъде обсъждано в комисията по отбрана това, което е казано чрез него от България. Вие, господин Каракачанов, обсъждахте ли с представителите в Европарламента каква позиция утре трябва да се защитава там? Позицията е много ясна. Пак казах. Българските евродепутати, ние понеже точно след седмица ще сме при тях и там ще имаме в студиото и евродепутати, и наши, и чужди. Интересно ми е, те ще имат позиция, защото са български представители там или защото различните политически сили ще имат различна идея как да се реши проблем? Аз мога да ви кажа за евродепутата Замаро Ангел Джамбаски, той ще има българска позиция, а не позиция на консервативната партия или на някои, както примерно всички евродепутати са в някакви парламентарни групи. Това ще бъде българската позиция, каквато ние всъщност от ВМРО сме изразявали винаги. Пак казвам, стига сме се занимавали със следствието. В момента в Близкия изток, за разлика от може би от колегите, аз съм бил и в Сирия, и в Либия. И виждам какъв е проблема. Проблема е, че Европа е дволична. Тя казва, абе седете и се разберете. Кой с кого да се разбере? Башар Асад с ислямска държава, правителството на генерал Хафтар в Либия с тези, които убиха американския посланник в Триполи или с ислямска държава. За какво говориме? Господин Каракачанов, значи, Европа не е дволична, безлична в случая. За съжаление, може би сте прав. Защото ако имаше лице, щеше да е там и да вземе страна. Не, тя е дволична, да, ще ви кажа защо. Защото Европа не проявява собствена воля в политиката в Близки изток. И Европа се интересуваше, когато ставаха арабските пролети, не от това какво ще се случи и какви проблеми ще се товарят върху Европа, а как да докопа гъста и нефта на тези държави. Господин Това Янков, е истината. Не можеш да искаш да печелиш от една трагедия в Близкия изток и в същото време да казваш, ама много е лошо. И всъщност какво се оказва? Едни европейски държави, Съединените щати, играха тази игра заради природните ресурси в Близкия изток. Най-бедните държави, като България, Гърция, Македония, Унгария, ще плащаме сметката. Няма логика. Няма логика. Няма ли да плащаме всички? И ще ви кажа друго. Моля ви кратко, след това, което направи госпожа Меркел, с тези обявени 6 милиарда, които ще даде на така наречените бежанци, те на практика ги подкокороса всички тези да тръгнат още не 100 хиляди, не 200 хиляди, още няколко милиона към Европа. Защото пак казвам, Близки изток има война. Бият се две цивилизационни идеологии. Идеологията на светската държава и идеологията на радикалния ислям. До кога Европа ще се прави на сляпа и ще се прави, че това не го вижда? Господин Янков. Аз казах самото начало на нашия разговор. А че е безлично, е безлично. Че бих искал да бъдем
максимално полезни на българските зрители в момента. И според мен дебата за това какво прави Европа, а оставяме настрани какво ние правим България, до голяма степен в случая не трябва да го провеждаме, той не е актуален. Или поне конкретно сега към момента. Ние трябва в този дебат да покажем на българските граждани какви са реалните проблеми за България. А те са следните. Първо, бежанския поток за нас е опасен в две направления. Вече първо като количествен потенциал. България няма нито материалната база, нито финансовите ресурси да поема сериозни количества бежанци, а тия, които сме ги поели, живеят в изключително лоши условия. Второ, бежанския поток представлява опасност за България в качествен потенциал. Заедно с бежанците или тия, които се явяват като бежанци, в България започват да влизат хора, които нямат нищо общо с нуждата. На практика виждате колко сериозни неща се разкриха от гледна точка на опасности от тероризъм. В самите бежански лагери започват да се развиват дейности, които започват да застрашават сериозно сигурността националната и дейности, които не са характерни поне към този момент. Няма никакви наченки за социална интеграция на тия хора. И от тази гледна точка, пак казвам, ние като политическа сила смятаме, че на първо място трябва да излезе хуманитарната компонента, но България няма сили и ресурс тя да я реализира пълноценно. И от тая гледна точка много е важно нашето европейско поведение. От друга страна, моля ви кратко. Съвсем накратко, са изключително важни парламентарни усилия, усилия на изпълнителната власт и на местните власти, за да може по отношение на националната сигурност всички дейности на специалните служби и на властите да бъдат такива, че националната сигурност на страната да бъде гарантирана. Кратки реплики, моля ви, господин Янков, господин Белемезов, госпожа Ташева и господин Йончев. Аз съм изключително доволен, че вървим към единна позиция по отношение на първопричината за темата, която дискутираме, а не за мерките, свързани с следствието. И общо взето нашата позиция като страна трябва да бъде в посока да искаме Европа да има своето отношение и ангажимент конкретно към конфликта, който е в Сирия и поражда следствието, вече бежанската вълна. Коя Европа е трудно да се каже, защото имаме различни... Ето господин Оланд каза вчера, въздушни удари почваме. Сирия. Да, но в същото време имаме позиция на Словения, Чехия най-силна е позицията на президента на Франция Оланд, който обяви, че започва Франция въздушни удари срещу ислямска държава. Тук ще поправя господин Каракачанов, защото в самата Сирия има три фронта. Башар Асад срещу опозицията, ислямска държава срещу опозицията, ислямска държава срещу Башар Асад. И тук позицията на Европа като общност е изключително важна, за да се спре генезиса на самия проблем. Ако до този момент, ви завърша с две изречения, ако до този момент Европа е функционирала, регламентирайки взаимоотношенията между страните в Съюза, то след позицията на френския президент, вече имаме Европа с този общ противник, който е нормално да се очаква, че ще има и реакция срещу тази позиция на Европа, което пък трябва да ни води в посока за необходимостта от нова коалиция, която да защити националната сигурност на Обединена Европа. И тук е интереса и на България, националния интерес, като външна граница на Европейския съюз. Господин Белемезов, аз просто знаете ли, това, което не разбирам, сега ще ви дам възможност. Не разбирам дори сега да се предприемат тези по-радикални действия в Сирия. То това как оправя ситуацията в тази държава? В смисъл, ние що решаваме, че хората изведнъж като видят, че има координирани действия на европейските сили и те решават да останат в тези руини? Господин Белемезов обаче. Въпросът е, че съществува определена криза, бежанска, миграционна, която по някакъв начин трябва да бъде управлявана. На този етап Европа не я управлява добре във външнополитически план, поради простата причина, че за да бъде управляван един процес, на среща му трябва да стои една конкретна процедура или правила. По същия начин е в бизнеса, по същия начин е в живота. И всъщност това е причината
заради която Европа няма активна външна политика в тази насока. Между другото, респективно, и България в тази посока не проявява активна външна политика. Моето лично мнение е, че именно Министерството на външните работи трябва да бъде основният авангард, който да работи превентивно и да търси правоисточника на проблема и неговото решаване, а не постфактно да бъдат отстранявани различните последици за България. Така, ако сегашната управляваща коалиция мисли за българския национален интерес и смята да направи поне толкова срещу тази екзистенциална заплаха, която представлява квотното разпределение на ислямисти, на ислямски маси, наричани бежанци, а всъщност мигранти. Утре, както и на 14 септември, когато ще се състои извънредната среща на вътрешните министри, българските представители трябва да подкрепят съвместната декларация на министър-председателите от Вишеградската група. На 4 септември те приеха съвместна декларация, става дума за министър-председателите на Полша, Унгария, Чехия и Словакия, която се казва: всякакви задължителни или перманентни или други квоти са неприемливи. Иска се засилен контрол, включително и въоръжен, по външните граници чрез агенцията Frontex. Запазване на доброволния характер на мерките за солидарност според опита и ресурсите на всяка страна и изработване на European Return Program, европейска програма за връщане, за да могат тези, които нахлуха, тъпчайки всякакви закони, международни и национални, да бъдат върнати обратно, примерно на някакви квоти от по 100-150 хиляди годишно. Искам само да напомня също, че сирийският президент Башар Ал-Асад за последните 4 години и половина даде 22 пъти амнистия на всички тъй наречени бунтовници от джихадистските групи, които положат оръжия и заклеймят насилието. Временно управляващия посолството на Сирия в София неколкократно, включително и чрез телевизия Алфа, призова всички сирийци, намиращи се на територията на България, да заявят в посолството, че искат да им издадат документи, тъй като повечето нямат документи и се опитват да си изработят фалшива идентичност. А посолството ще им осигури освен документите и безплатен превоз, транспорт до Сирия. Само тези две условия трябва да покажат, че тук не става дума за никакви бежанци. Господин Аз искам да ви успокоя, госпожо Ташева, че всъщност проблема не е в броя на бежанците, които ще останат в България. Едва ли много от тях ще останат, защото нека си го кажем направо, България се превръща в транзитна страна. Те идват и не остават тук, защото в България не се живее добре. Те минават през редица уредени, спокойни, мирни страни. Но големия проблем, госпожо Ташева... И искат да отидат в Германия. Те си избират държави. Само това, каза Орбан, е достатъчно да докаже, че това са икономически мигранти. Това, което се опитвах да ви кажа, е, че опасността според нас от БДЦ Народен съюз е, че всъщност в България ще се превърне в утайник. Там, където ще останат най-лошото качество бежанци, онези, които са или престъпен контингент, или са високо рискови. И това е най-страшното. Дори да останем с 3-4 хиляди бежанци, те може би ще бъдат най-опасната част от този контингент. Сега да видим, моля ви да видим само за секунди данни на графика. Според вас бежанците трябва ли да могат да избират в коя държава да останат? Да видим какво мислят хората по този въпрос. Допитване направено специално за това издание на предаването. Искахте господин Каракачанов реплика преди малко, господин Радев. Последни не сме чули вас. 61% от хората смятат, че бежанците трябва да могат да избират в коя държава да останат. 30% не мислят така, без мнение, малко над 8%. Моето лично мнение е... Аз как само да кажа това. Вие априори приемате, че всеки човек от целия свят, който реши, че трябва да дойде в Европа и да се ползва от социалните придобивки в Европа, това е нормално. Аз не мисля, че е нормално. Какво означава, пак казвам, бежанци? В техните страни се води война. Тези млади хора, които, нали, ги видяхте на гарата в Будапешта, какво скандират? Къде искате да отидете? Берлин. Аллах Акбар. Извинявам се. Тези хора не бягат от войната. Тези хора, голямата част от тях, бягат, тъй като ситуацията е в тотална анархия, бягат към Европа и то си избират страните. Германия, Австрия, Франция, скандинавските страни, тъй като там има много уредена социална система. Значи европейските политици
трябва да си отговорят на един много прост въпрос. Може ли Европа да побере цялото население на третия и четвъртия свят? Това не е възможно. В същото време, във всичките страни, и в Сирия, и в Либия, има огромни природни ресурси. Ако тези държави бъдат стабилизирани, ако тези 6 милиона на Меркел не бяха обещани милиарда, на емигрантите, а бяха оползотворени в борба с ислямската държава, която е опасността за мира и спокойствието в Близкия изток, извинявайте, тези хора нямаше да идват в Европа. Само че, ето това казвам, грешната и абсолютно не обмислена европейска политика. Господин Радев. Европа трябва да постави много ясен сигнал и знак. И ние всъщност не трябва да съдим Европа към настоящия момент, тъй като цялата ситуация се е случила. Ма ние, нали, се е случила. Ние сме също абсолютно. В нещата. Имам предвид гражданите. Вижте, всеки може да иска да влезе някъде. Създай си правила и направи така, че да можеш да отсееш. Аз като български този, граждан трябва да чакам на виза пред американското посолство, иска да прави война. А един човек не ще влезе в България. Че за да управляваме... Иначе всеки може да иска да живее където си иска. Моето мнение е, че за да управляваме тази криза, трябва да има ясно разписани правила, на базата на които държавите, които са външна граница на Европейския съюз, които правят първоначалната регистрация на въпросите бежанци, мигранти, всъщност след това да има ясни правила, чрез които те да разпределят тези хора в Европа. Но всъщност Европа трябва да даде ясен външнополитически сигнал в една единствена посока, че тя трябва да бъде основния фактор за решаването на този проблем. Трябва да ви кажа, че много богати държави в Персийския залив, като Саудитска Аравия, като Катар, Кувейт, като Обединените арабски емирства, Кувейт, при които брутният външен продукт на глава от населението е в повечето случаи повече от 100 000 долара, което е... Ема там няма социални помощи. Няма всъщност... Няма тяхна позиция, чрез която те да приемат бежанци и да ги закрилят, а по-скоро финансират чрез хуманитарни средства самия проблем в региона, което за мен не е правилно. Господин Радев. Това прави Европа, господин. Аз как се върна към това, което показахте, графиката? 61% тези хора да могат да избират с коя държава да останат. Може би с надежда, да, разбира, че те не искат да останат. Да, разбира, че аз бях да бъда от тази бройка 61%, 61,2%. Правилно хората трябва да избират. Те наистина, аз тук не съм съгласен с господин Каракачанов и другите колеги. Нека си припомни, че те хора, които преплуват с гумени лодки или по какъвто или друг начин, удавят се, умират задушени в микробуси, говоря за по-голямата част от тях, те не отиват само по икономически подбуди. Те бягат наистина от война. За да има такъв риск да умреш, да потънеш, да се удавиш в морето или да отидеш да получаваш по-голяма заплата, аз мисля, че не е адекватно това сравнение. И ние трябва, да говорим само за тези, които наистина са такива и бягат от войната. Ако тях имаме предвид, задачата ще се опросни с едно неизвестно по-малко и по-ше ни е лесно. И още нещо исках да добавя, да не се прехвърляме, ако може, като водеща от ту Европа, ту вътре какво правиме, да изчистиме какво сме направили България, като част от Европа, разбира се, а какво прави или не прави Европа. Много неща се казаха и тук много неща бяха справедливи и очевидно е така, но по-важното е какво напред може да погледнем и да кажем между нашите народници, които ни гледат в момента, бе, какво става у нас? Колко са у нас в момента бежанците? Очаква ли се да станат повече това, което ще приеме? Адекватно ли е? Да, вероятно се очаква, особено след този призив, който стана дума за госпожа Меркел. Каза, елате, заповядайте, welcome в Германия. Има плакати, такива и в Австрия видяхме. Много хора точно това ще си помислят. И тези, които не са готови да отидат в лодката или по някакъв друг по-лесен начин, пристигат те веднага през България. Не за щастие, но за голямо наше удобство, ще гледат транзитния път да отидат в Германия. И само да добавя, тази графика подсказва, че и нашите хора, българите, които също отиват и мигрират някъде, те също си посочват страната. Искат в Щатите, искат в Германия, така че не може да ги курим изобщо, ако се върна на графиката. Благодаря. Кратка реплика след това, господин Янков. Възразявам с сравняването на тези орди, които нахлуват с българите. Българите искат виза, пътуват културно, цивилизовано, минават през КПП-тата. Нали, първо. Второ, тук нося справки, включително и от парламентарни питания в наши, на Атака в миналия, в сегашния парламент. И мога да ви кажа, че в края на 2013 година, а също и в края на 2014, който е любопитен, мога да покажа цифрите, тези, които твърдят, че са сирийци, макар че стотици и хиляди от тях са, примерно, алжирци, те съставляват 46% от целия поток. Мога ли да зная как е възможно в България да нахлуват нигерийци, нигерци и еритрейци, след като според последните данни на Forbes най-бързия
най-бързо расте броя на милиардерите в Нигерия и Еритрея. Това може да шокира някои хора, но това е самия факт. Четете Форбс. Еми, явно е едно. Средната класа идва тук. Не знам, еритрейците, които биват прехвърлени, това се организира от шариатските режими и затова Катар и Саудитска Арабия, които въоръжиха тази ислямистка интервенция, не желаят да приемат масите, вълните, мигрантските, които предизвикаха. Приемам... Тук не става дума дали имат социална система или не. Разбира се, че имат. Едно ковейче, като още с раждането си, получава рента. Да, давайте, искате ли, значи, приемам дума, на господин Раден случая да забележката, да се концентрираме върху нас. Става дума да организират помощ под формата на лагери извън населените места, така както е регламентирано в документите на ООН, и да ги издържат, докато спре войната. Това и Катар, и Саудитска Арабия, и Обединените арабски емирства могат да направят. Да си представим сега, че оставаме останалия свят. И да се концентрираме върху нашия парламент. Точно... Утре има парламент. Темата точно... е важна, какво правим в нашия парламент. Точно това искам да кажа. Вижте, ясно е, че човешкият поток, който идва към България и Европа, няма еднозначна характеристика. Въпросът е държавите, които приемат този поток, да могат ясно и своевременно да диференцират хората, които реално имат нужда от закрила и са реални бежанци, и хората, които нямат такава нужда. И тук България придобива все по-голям опит. Ние трябва да бъдем честни и да кажем на българските граждани, че към момента около 30 000 човека са върнати от българските граници. Около 30 000 човека са върнати и нямат статут на бежанци в България. Затова и в началото на нашия разговор аз казах, че много е важно българската държава своевременно, синергично с местните власти, с изпълнителната власт, с законодателната власт, с различните видове агенции, да направи така, че този процес да бъде управляем. И в момента ние виждаме такива характеристики. Имаме два закона още да приемем за... по националната сигурност от пакета от закони. Ще започне да действа съвета по сигурността към премиера. Виждате, създава се специализирана прокуратура. Имаме ясни, конкретни действия вече в тази посока и между другото, нашия премиер, въпреки че ние сме в опозиция, аз искам така категорично да го подчертая. Той е човек, който има изключителен опит в тази посока. И аз смятам, че България ще положи и в комуникацията с Европейския съюз, и в реалните действия на българска територия, всички усилия, за да може така общо взето да се успокои този процес. Но само ако ми разрешите едно изречение. Ама едно. Едно. Няма да спре конфликта скоро в тия зони. Бежанския поток, казвам го и след една година, ако пак сме тук, ще го потвърдите. Бежанските потоци ще се увеличават. Тези конфликти няма да спрат скоро. Господин Станимиров. Този проблем за това е толкова голям, защото е сложен. И аз искам някакси да избягам от тези еднозначни определения. Виждаме хора, които са нещастни. Този, който вижда в тези мигранти, както би казала госпожа Ташева, само опасност, няма сърце. Ако обаче не виждаме и опасността от този поток, нямаме разум. Така че нашата работа като български политици е да направим така, че да гарантираме в максимална степен сигурността на нашите граждани. И тъй като това, което трябва да направи в момента България, освен да си пази границите и да има работещи, добре стиковани помежду си институции, е да участва много активно в общите решения, които ще се намерят. Просто защото тези общи решения касаят нас в по-голяма степен, отколкото другите страни от Европейския съюз. Защото сме външна граница и защото в съседна Турция има 2 милиона имигранти. Господин, заповядайте. Аз мисля, че европейските страни няма как да намерят обща политика. Това е практиката от 200 години в Европа. Трябва да сме големи наивници, да смятаме, че различните интереси и различните европейски лобита ще постигнат единна политика. Трябва да сме наивници и да чакаме така да падне тавана. Затова, помните, Патриотичният фронт настояваше за някои неща. Изграждане на заградителните съоръжения по българо-турската граница. Една година го говориме, започнаха преди 3 месеца. Видяхме какво направи Орбан за 2 месеца. Направи го. Говорихме армията да се заеме с охраната на границата. Това, което виждаме в Македония, това, което виждаме в Унгария, няма как по друг начин да бъде предотвратено. Айде сега, в контекста на общоевропейската политика,
ние да защитиме нашия интерес. Защото една Белгия има много по-висок стандарт на живот. Тя може да поеме и 100 000 беженци. България и при 10 000 ще се задъха. Ние сме на границата на този свят. Ние сме на... Има-няма 1000 км от войните конфликти. Ние сме на граница с една държава като Турция, която е ислямистка държава и която утре може да отвори вълната с беженци към България. Една кратка реплика, ако обичате... Следователно, ние трябва да в контекста на европейската политика да помислиме за българската национална сигурност. И да си вземем собствените мерки, без да се съгласяваме с всички други неща. Единствено с това последно твърдение на господин Каракачанов съм съгласен, че трябва да защитаваме своята национална сигурност. Но по никакъв начин не го подкрепям в тезата му, че Европа не е в състояние да излезе с едно решение. Защо кога го казвам? Защо го казвам? Защото около Европа в момента не е в състояние да излезе с едно решение. Това означава, че всяка една държава, включително и тези, които са по външните граници на Европейския съюз, каквато е България, ще трябва да обявява своя собствена политика в решаването на проблема. Вие попитахте, няма общо политика. Какво трябва да направим ние като депутати утре в парламента? Защото да, кажете, утре сряда парламент. Но от нас зависят много неща. И ако казваме, че тази криза е сериозна и тя няма да свърши утре или други ден, и че институциите, които са ангажирани с дипломацията и с сектора на сигурност имат предизвикателство, то трябва в следващия бюджет това нещо да го отчетем. Защото в момента бюджета на Министерството на отбраната е смешен. Бюджета на Министерство на външните работи, от което очакваме да осигури тази дипломатическа активност за общите решения, също е минимален. Просто тези неща трябва да ги отчетем за следващата година, защото тази криза няма да се овладее в рамките на следващите седмици. Имам вашата бележка за бюджета и тя е много валидна, но не бюджет за строение на огради. Защото оградите на Орбан не спряха никого. Както виждате, Унгария е пълна с бежанци и те наистина ходят по улиците и по магистралите вече тази вечер. Така че да ги не бюджет за строение на огради, а бюджет за национална сигурност, бюджет за гарантиране на националния интерес. Иначе, пак се връщам на това, ние трябва да управляваме от тайника в България. Онова, което остава като контингент бежанци в България, трябва да бъде много внимателно наблюдавано от българските институции. Иначе кризата е нещо като вирус, който атакува както Европейския съюз, така и България. И ще бъде тест наистина дали имаме имунна система, дали Европейския съюз има собствена имунна система. Обаче, моля ви много кратко, господин Янков, него отдавна не сме чули. Кратко, просто изречение, госпожо Ташева. Да, не сме включили тук. Госпожа Ташева или аз? Госпожа Ташева, ма с едно изречение. Тя не може. Така, опитът показва, че стените спират мигрантските потоци. Стената 30-километровата, която изградихме, мога да кажа основно с настояването на Атака и с БСП при кабинета Орешарски, по данни на МВР, които аз нося тук, е намалила броя на мигрантите 8 пъти. Така че зависи от каква е стената. Унгария започна да стои 4-метрова стена с бетонна ограда, а това, което дават по медиите 1,20 м високо, то беше само за да маркира границата. Оградите спират нашествието на исляма, това е доказано. Мисля, че сега... Чехия вече изпрати 2600 военни да пазят границата. Съгласна съм, всички в момента неща, които коментираме, са важни, коментират ги и нашите зрители. Ограда, ограждение, стена, значи има каналджии. И тези каналджии виждаме, че много от тях са българи. Господин Янков, разбрах, че има внесени, например, такива предложения за промени в законодателството, по-тежки наказания. Трябва ли утре в дневния ред веднага да се вкара такава актуална тема? Това са мерки, които като страна, като институции могат да бъдат взети. И аз мисля, че ще постигнем единомислие, когато става въпрос за националния интерес. Но аз искам да направя коментар на всичко казано до тук от гледна точка на решението на Европа. Европа е общност и трябва да има единно решение и стратегия за бежанците. И нашата позиция като страна, като държава, трябва да бъде и в посока претенции, и мнение, което ние имаме за това общо решение. Защото сами може да прецените и тук даже се чуха позиции от популистко-патриотични до угоднически в стил началниците каквото решат, стила Кунева и Бойко Борисов. Нашия интерес трябва да бъде защитен през това решение и стратегията, която ще има Европа като единен съюз. И по отношение на мерките, които да бъдат приложени като
формата и обезпечаването им трябва да са решение на самия съюз. Изречение, господин Трекчев. Ще ви кажа на вашия въпрос. Подобни предложения сме ги внесли. До 6 години затвор за каналджи, а не само глоби. И въпросът ще се реши поне с каналджиите. Не може да има Европа, господа, не бъдете наивни. Европа, различните страни имат различни интереси. Франция има концесии за добив на нефт в Либия, ние нямаме. Великобритания има в Ирак, ние нямаме. Те имат различни интереси, икономически. А както ви е известно в световната история, икономиката клати политиката. Защо да бъдем наивни? Ние трябва да си вземем мерки за държавата България. Естествено, ако в Европа, в Брюксел, предложат нещо разумно, което подхожда на нашия интерес, ще бъдем солидарни. Но ние трябва да си пазиме извънредно нашата собствена национална сигурност. Страните, членки, всичко друго трябва да се приказки. Общо за решение, господин Каракачанов. Господин Каракачанов, няма как България да пренема само синдикални мерки по собствено желание и всяка година, ние с министър Намиров, както казах, ще трябва да коментираме какви са бюджетите на Министерството на външните работи, на отбраната и на вътрешните работи. Значи в правителствената стратегия на България за периода 2014-2018 в глава сигурност и обществен ред бяха формулирани три много прости неща, по които вие ще кажете дали се работи в момента. Първото от тях е създаването и подписването на споразумение между Министерството на вътрешните работи в България и Министерството на вътрешните работи в Република Турция по отношение на създаването на смесени патрули по държавната граница с Турция. Второто нещо, което беше предвидено, е да бъде създаден контактен център между България, Турция и Гърция, който да бъде за полицейско и митническо сътрудничество на гранично контролно-пропускателния пункт Капитан Андреево. Третото нещо, което беше включено, е изграждането на ограда, по-скоро разширяването и с нови 131 км. Аз искам да поставя един простичък въпрос. Ако Европа в този момент няма единна външна политика и не успява с външно-политически инструментариум да влияе върху управлението на тази криза, ние какви допълнителни мерки и колко пари трябва да взима от български данъкоплатци, за да решаваме този проблем и да го обсъждаме само в България? Според мен това е крайно направо. Само моля ви, една реплика на комира защита, госпожо, и пример за това всъщност как може да бъде защитен българския национален интерес конкретно. Дайте конкретно. Ето колегите кратко, казаха, благодаря. Да, прави се, ние трябва да увеличим значително бюджета на Министерството на отбраната, на Министерството на вътрешните работи, за да могат да реализират програми, проекти, действия за ограничаване или по-точно за регулиране на потоците. Защото оградата не намалява потока, тя само го регулира. Те отиват на легалните места за влизане. И по канали. Точно е така, госпожо. Няма такова, аз гледам България, за какво става въпрос. Но, госпожо, ето това е ролята на българските политици. Тие пари на българските данъкоплатци, които през бюджета авансово ще бъдат изхарчени, за да могат да се реализират тия действия. Задачата на политиците, на хората, които управляват страната, е да намерят европейски измерения и параметри да ги върнат в публичния сектор. Защото това са пари за здравеопазването на българските граждани, за образованието, за всичко това, от което те страдат. Е, това е ролята на политиците, да намерим уния програми европейски, чрез които да може да се върне обратно тия пари в държавата. И между другото, това, което също стана ясно, рано или късно, тия държави ще приключат бойните действия. Хората ще започнат да се връщат там. България ще има нужда от действия, които да възстановяват икономиката и много българи ще отидат да работят там. Много е важно как ще ни посрещат добре, тези хора. Добре, обаче ви прекъсвато, господин Радев. Реплика, след това господин Янков, но БСП изречение, само ако ми позволите, като България. Говорим за бюджет, колеги, нека си спомняме и кои подкрепиха този бюджет и кои предупреждавахме, че този бюджет е недостатъчен. БСП предупреждаваше при обсъждането на бюджета за 2015 година за недостатъчния ресурс, който е в Министерство на вътрешните работи. И сега става ясно, отварям една скоба. За този месец беше забавена дори заплатата на всеки редови служител с 5 дни. А говорим за недостатъчен бюджет, за други мерки. Нека, когато започне обсъждането за бюджета за следващата година, да сме наясно, че когато говорим и пред българските граждани, трябва да обезпечим това говорене и с конкретни действия в парламентарното заседание. Господин Янков, извинявайте, една кратка реплика, господин Янков. Ама, моля ви кратко, просто позволете ми да изречение, по някакъв изречение начин да управлявам дискусията, защото едно такова твърдение, едно такова твърдение да не бъде популистко, тъй като ограничените бюджети
всъщност за всяко едно министерство в момента в България. И няма как, няма как да не отчетеме, че при формиран бюджет за 2015 година на Министерство на вътрешните работи 95% отивайки само за заплати на служителите, ние сме напълно ясно, че бюджетът е ограничен. И трябва да бъде проверено за това този ограничен бюджет не бъде такъв. Моля ви, прекъсвам ви. В последните няколко минути, докато чуваме вашите тези, зрителите ни виждат и резултати на следния въпрос, за да не губя време. 63, почти 64% от хората смятат, че настоящия бежански поток към Евросъюза представлява опасност за България. Господин Радев, какво отговаряме на тези хора? Първо отговарям и, че представлява опасност. Аз съм съгласен с тях, но не съм съгласен с голямото число и сигурно ние сме виновни в случая, че има 63,7% от българите, които се притесняват от това. Аз ще ви прочета само някои числа, които са ми подготвили като справка. Тези, които се опитват да преминат от нова година до сега за половин година само границата, са близо 60 хиляди. Близо 60 хиляди. 89% от тях се връщат обратно. Те дори не минават. Останалите, както каза колегата, заради оградата и по други причини отиват на КПП-та. Българската страна до 94% от всички останали ги регистрира. Ние сме много дисциплинирана държава в това отношение и успяваме да го направим. Даже сме посочени за пример в един доклад на комисията, комисия, която отговаря, не комисия, служба, която отговаря за е написано убежището. Аз как да кажа и още нещо в тази връзка. Колегите споменаха, госпожа Ташева, мисля, че каза, че огради, огради, трябва да построим огради. Даже имаме забележка от Европейския съюз за тези огради. Някак си срещу едни хора, които бягат от някаква нищета, от някакви войни или от какво ли не там, идват и ние слагам огради, не се възприема добре от Европа, не се възприема от цивилизования свят. Това така погледнато на едро. Хубаво, да, наистина тази ограда, която беше построена, 33 км, тя спря няколко пъти, дали са 2 или 3 или 5 пъти и ги насочи хората към КПП-тата. Ще построим още ограда. Не това решава въпроса. Според мен въпросът се решава с дипломация. Дипломация ще посочи няколко примера. Първо, а оградата може би след това някъде по-нататък. Но в началото трябва да се направят разговори. Тази седмица и преди няколко седмици министър-председателя говори с румънеца, с неговия си колега. След това говори с Ципрас, който е бивш, все по тези бежански проблеми. Това са активни действия на правителството в момента във връзка с това, което се случва и което се случва утре в Европа. И няколко числа още да ви кажа, за което да успокоя, ако мога, зрителите. Ние имаме на територията си, уважаеми колеги, точно справката от Българската държавната агенция по бежанците. 2619 души в момента. 2600, да закръглим числото, които са в тези места за настаняване в България. 5130 капацитет. Още толкова може да приемем и ако приемем, че утре ще се реши 1600, 1500 или 1720 или 2172, мисля, че беше числото, трябва да дойде, че успеем да го направим това. Уважаеми колеги, на вас да ви припомня само, защото вие знаете, зрителите не го знаят. Извинявайте, тук стана дума. В Турция има 2 милиона. 2 милиона, които са там и по телевизиите се вижда в какви условия са настанени. Ако няма дипломация, ако няма това, което стана дума, тук някой колега каза, и тези бежанци или там, каквито са мигриращи хора, стоят в тази държава, ами 600 хиляди са в Йордания. Ако отнесем числото към България, ако отнесем числото към България, извинайте, 1500 пъти са повече в Турция. Дайте кратка теза, моля ви да бъдете кратки, вървим към финал. 200 пъти повече в Йордания. Моля, кратки тези. Защо стряскате и така надувате балони и обяснявате колко е страшно за България? Давайте в изречение. Политиците трябва да могат кратко и точно на въпрос. Те бяха 11-12 хиляди. Колко са сега? Да, тук на господина не му е ясен закона. Центровете в България нямат нищо общо с бежанските лагери в Турция, където по турския закон те могат да живеят и 10 години там. В България, според нашия закон, те остават в този център, докато получат бележка, че са в процедура да получат статут. И оттам нататъка нашия закон задължава управата да ги пусне на външни адреси. Те затова сега са 2500, защото това са хората, които са останали. От уния 13 000 в края на 2013 година, които в края на 2014 година може би станаха с още 8 000 повече. Те преминават през тези центрове и се отичат. Господин Каракачанов, искате и напускат думата. И държавата включително. Ама това, да имаме ние да изтимизираме Европа, кажете ми. Благодарение на това, че една година дебата в управляващото мнозинство по това дали да се правят, как да се направят тези заграждения, каква по-радикална политика да има срещу нелегалните мигранти да се води, това даде резултат. В класациите на трафикантите на хора, тези робовладелци,
които от Турция прекарват хора в България, България е неприятна дестинация. Те знаят, че в България има някаква готовност тези хора да бъдат връщани. Господин Радев е прав. 80-85% от хората, които тръгват към България, просто са връщани от границата. Сега, европейците ни критикували за оградата. Европейците могат да си ни критикуват за какво си искат, само че европейците вместо да дадат 6 милиарда на нелегалните емигранти, защото те не са бежанци, голямата част, да бяха помогнали на фронтовите държави, България, Гърция, Италия, Испания, да спрат този поток. Така че затова казвам, аз се съмнявам, че Европа, заради спецификата на своите икономически национални интереси на една или друга държава, ще изработи обща програма. И може да се окаже, че бедните държави в Европа ще поемаме отново икономически и този емигрантски удар. Това е проблема. Нека да сме готови сами. Ние сме готови да си решим проблема. Естествено, че в контекста на общата европейска политика. Но нека да не чакаме бюрократите в Брюксел да не решават всички проблеми вместо нас. Аз пак съм предизвикан. Нека да не подценяваме толкова Европа, защото тия всички хора бягат към Европа, защото тя е нещо. А тя е нещо благодарение на това, че е добре организирана. Така че нека да не бъдем такива песимисти, а да бъдем по-активни. Истина е, че българските институции се справят успешно с миграционния натиск по границата към настоящия момент. Факт е, никой не го оспорва този факт, дори 83% и назад. Оградата, добра или лоша, помага. Тя е ефективна. Тя не е решение на проблема, но е една мярка, която е адекватна. Това, от което обаче имаме нужда, е работещи споразумения за реадмисия. И това е изключително важно. Защото ако в момента няма такъв натиск, то това не значи, че волю или неволю, или с външна помощ, такива потоци няма да се насочат към България в някои от следващите месеци. Ние трябва да имаме готовност, включително с това важно дипломатическо обезпечаване. Възможността хора, които не са бежанци, които са преминали нелегално границата, да бъдат върнати в страната, от която са дошли. Трябва да има такива работещи. Господин Радев не остави с впечатлението, струва ми се погрешно, че господин Борисов, премиера Борисов, по телефона направлява бежанските потоци в разговори с Ципрас и всичките останали съседи. Не е така. Направлянето на тия процеси се случва там, където те се случват, именно в Северна Африка и Близки изток. Там е разковничето на проблема. А що се отнася до господин Борисов и нашето правителство, надявам се то да прави необходимото, за да решава проблема тук, господин Радев. Числата, които цитирахте, са верни, но те само ще растат. Те само ще растат и границата и оградата създават канали. Мога ли така, да не се съгласа обаче с вас, защото самите каналджии съвсем скоро по световните медии обявиха, че България не е желана дестинация, защото българската граница се пази добре. А тя не се пази господин от Станимиров, от Сирия, факт е, се пази от българското факт правителство. Факт е, че българските каналджии работят вече и на чужд терен, както се убедихме. И в Унгария, и в Австрия залавят български каналджии, така че и за това, сериозно нека да представени сме на тази сцена. Да приемем закона, с който това нещо да го третираме направо като това търговия скора. Това трябва да бъде криминализирано много тежко, за да не се случва. Точно така. Това само можем да направим обаче, и в моля ви, няма възможност. Просто да помоля някои от вас, които искат бързо да коментират. Румъния, доколкото разбирам, смята да обвърже политически квотния принцип за прием на имигранти, на бежанци с приемането и в Шенген. Считате ли, че това е, как да кажа, хитра позиция? Аз не съм чула такова. Това е изключително адекватно решение, доколкото Шенген позволява достъп до цялата система информационна за сигурност, позволяваща отсяването в голяма степен на тези хора, които влизат и излизат от страната. Защото в момента нямаме пълен достъп до тази система и този случай с човека, който е търсен за тероризъм, който се реши днес да бъде екстрадиран за Германия, просто показва, че имаме нужда от тази система. И готови сме да видим финални резултати, е важно, така че само още едно мнение по темата. Е Румъния, Шенген и как тя обвързва приемането на бежанци. Усилията на българското правителство за Шенген са абсолютно адекватни и това е едно от нещата. Да, Румъния също се стреми към това. Защо ние да не го правим? Добре ли е да се обвържат двата въпроса? Ние ще приемем тази квота, ако обаче вие не приемете Шенген. Те са обвързани по принцип. Значи те може да влизат, но никой не може да излиза от тук. Не, вижте, тоест се превръщаме в капан за бежанци. Така Шенген е съвсем друга система и не е правилно да се обвързват квотите за бежанци с приемането на Шенген. Там има други критерии, други правила, други принципи, които действат. Да, защото излиза малко така, че когато е въпросът... Шенген става капан
Тоест, тези, които влезат, да, не могат да излезат. Съвсем друг принцип е. И от тази гледна точка, ние все пак като граница на Европейския съюз, шенгенските програми могат да ни дадат достатъчно ресурс, за да може да си стабилизираме границата. Пак казвам, този процес за бежанците няма да спре в кратък период от време. Има връзка, но конкретно, както я поставя Румъния, според мен това не е правилно. И ако ви разрешите едно финално... Трябва да приключваме. Просто искам сега финални реплики от всеки от вас. Добре. Очакваме през това време да се подготви графиката с резултатите. Този път малко по-бавно. Всеки от вас ще има възможност. Моля ви наистина с до минута. Господин Йончев, последна реплика. Само да завърша за Шенген. Струва ми се, че това е съвсем уместно предложение на румънците, защото в противен случай границата се превръща в капан, тя работи еднопосочно, бежанците идват тук, но не могат повече да се върнат в останалите страни от Европейския съюз. Много уместно предложение. Иначе решението е в България на българския проблем с утайката от бежанци, която остава тук. Те трябва да бъдат много внимателно наблюдавани и тези процеси да бъдат управлявани. Благодаря ви, можем да видим вече тези резултати на основния ни въпрос. Докато ние ги виждаме, трябва ли да участваме по-активно в обща европейска позиция? 73,5% от запитаните казва да. Господин Белемезов, последна реплика. Разбира се, това е работещия вариант, тъй като без единна стратегия и един европейско законодателство по такъв тип проблеми, означава, че ние дори да решиме проблема в настоящия момент, не сме да страхуваме след години да бъдем изправени или не пред подобно предизвикателство. И именно силата на България е в заемането на една много активна външна политическа позиция, чрез която на първо място да устоява държавните си и национални интереси, но на второ място да потиква европейските партньори всъщност да вземат един общо решение, чрез което да повлияват върху цялостното решаване на конфликта. Благодаря. Госпожо Ташева, последни думи. Шенгенското споразумение отдавна е изживяло времето си. Той е покойник. Така твърди не само Орбан, не само Саркози, но и самата Меркел онзи ден. Значи каза за него или добро, или нищо? Не. Той е един остатък. 80-и коя година е прието от епохата на студената война. Не може да има и няма да има обща европейска политика. Аз разбирам управляващите, че пак искат да се скрият зад гърба на някакво общо европейско решение. Че ги е страх да вземат решение за България. Но, когато минало 2013-та започнахме да строим оградата, тогавашната комисарка Сесилия Малмстрам напомни, че бежанското право и мигрантската политика са изцяло от компетенциите, от суверенитета на националните държави. И тези национални държави, западните, не случайно не са го прехвърлили този суверенитет на брюкселската бюрокрация, защото знаят какво ще стане. Благодаря. Господин Каракачанов. Аз случайното казах. Европа трябва да спре с двойните стандарти. Ние цяла вечер обсъждаме следствието от този двоен стандарт. Докато Европа и цивилизованият свят не застане на страната на светските режими в Близки изток срещу ислямския фундаментализъм, проблема няма да бъде решен. Ние ще си говорим за огради, за граници, за Шенген, за 6 милиарда, за 12 милиарда, празни приказки и губене на време. Европа със целия си потенциал трябва да застане еднозначно на страната, на светските режими. Благодаря в Близки изток. Тези режими, които тя самата разби и докара брадатите резачи на глави в Близки изток на власт. Това е проблема. Всичко друго са празни приказки. Янков, последна реплика. Аз много се радвам, че огромната част от българските граждани не задължават да водим активен диалог с Европа в решаването на тия проблеми, защото те добре знаят, че този подход ще гарантира изключително висока доза хуманизъм, справедливост и всички уния ценности, до които е достигнала човешката цивилизация. И аз се надявам, ние политиците да бъдем адекватни на това очакване и в крайна сметка да осигурим спокойствие и сигурност на България и на нейните граждани. Господин Станимир, последни думи. Аз дълбоко вярвам, че България е една цивилизована държава. Затова на първо място състрадание към страдащите. След това солидарност с Европа, от която сме част. И разбира се, много здрав разум и отговорност към интересите на България. Предизвикателството е такова, че не можем да си позволим да имаме партийни и политически различия в неговото решаване. Вярвам, че ще се справим. Благодаря. Красимир Янков. Промениха се параметрите и фактическата ситуация.
И на дневен ред е създаването на нов тип коалиция от европейските страни, което да гарантира националната сигурност както на отделните страни, така и на Съюза като цяло. Този тип коалиция да противодейства на външния противник и в същото време да има адекватни мерки срещу предизвикателствата, които са свързани с бизнеските и миграционните бълни. Благодаря ви, Валентин Радев. Последно изречение за финал на тази дискусия. Аз си мисля, че българският народ е много мъдър, както е казал, и това ще мине. И се надявам след 5 или 10 или 15 години, когато приключи този проблем с така наречените бежанци или мигранти, ние българите всички да сме проявили достатъчна доза съчувствие, съпричастност към тези хора и заедно с това политиците и такива като нас депутати, тези, които управляват, да са проявили пък разум да ни защитят от опасностите, които тази миграция носи. Благодаря на всички ви за участието в тази дискусия. Понеже ни предстои следващата седмица да бъдем в Брюксел, аз смятам, че всъщност в нашия парламент всички гласове, които се чуват в Европа, се чуват и в нашия парламент, което всъщност е справедливо и е хубаво. Очакваме интересно да бъде дискусията ни и там. Освен български евродепутати, в нея ще участват бивша италианска министърка на имиграцията и на интеграцията, която има много интересна лична история, днес евродепутат, и един евродепутат, който от партията на Дейвид Камерън. Ще бъде интересно да видим какво ще се случи там. На вас успех, приятна вечер, останете с БНТ. Приятна вечер.